Майко, я разкажи за Лиляна Кошулкова, от кога датира твоето приятелство с нея? Лиляна Кошулкова, като дойдох, записах в Библиотекарския институт и много обичах оперетите. Кои години са това? 1963-та? 60 или 65-та? Тия години е било. Така. Дойдох тук и много обичах да хода на оперета. И един път с Будинка отидохме на оперета. Будинка е твоя? Моя със студентка от Звъничево, която беше много моя близка приятелка. Почина и тя почина отдавна. Така. Влизаме в Народния театър, сядаме и започва спектакъла. Беше Царицата на Чардаш. Още с появата на Лиляна Кошлукова на сцената имах усещането, че някаква светлина озари сцената. Такова излъчване имаше тая жена. Такова. Аз лично не я познавах, но бях доста слушала за нея и за семейството и за баща ѝ. И спомням си, че в този спектакъл беше и Тинка Краева, която може би вече беше към 60-те години, пред пенсия била, която играеше и като с танц влезна на сцената и играеше като 20 годишно момиче. Просто цялата зала я аплодираше. Такова нещо беше. Такава жена беше подвижна на тия години. Може би е била малко преди пенсия. Да. А с Лиляна аз обичам да се интересувам за много неща около историята на Церово. Тя е дъщеря на последния кмет преди 9 септември в Церово. Кирил Кошлуков, който е завършил инженерство в Германия. Кой град? Не Ако мога знаеш. да кажа. Добре. Не знам в кой град е вече. Така. И отива и работи в Пловдив като инженер. Майко, да. Там се оженва за Неда, която била учителка от Чирпан. Била е красива жена. Оженва се за Неда и церовските чорбажи го докарват в Церово кмет през тия бурни години. На Втората световна война. 1941-1944 година той се връща от Пловдив и го правят кмет в Церово. Къде е била къщата му, в която е живял? Там е бащината му къща е била. Бащината му къща, те беха в един двор с брат му. Как се Чичо казва? Иван. Иван Кошлуков. Чичо Иван Кошлуков, който след 9-ти е като брат на кмета е лежал в Белене. Така. Раждат се Лиляна и брати Николай. И тя е, по време на събитията, тя е ученичка в Пазарджишката гимназия. Била е 10-ти, от 10-ти за 11-ти клас в Пазарджишка гимназия. Горе-долу, по кое време, кои години? Това е 44-та година, когато е станало смяната на властта. Смяната на властта. Тя е била ученичка в девическата. Пазарджик. В коя гимназия вече това не го знам. Те беха там няколко гимназии, не знам. Тя и майка й след събитията много са малтретирани, много са измъчвани. Даже един церовец, Мито Попов, се е гаврил с нея, когато са били задържани в училище.